Мамо, пълни водичката. Да, сега не е пълна. Браво на Вихра. В тигана. Слагай. И на Вихра се счупи. Не се изчупи. Айде, давай. Още малко Вихра. Вихра, не така. С въдичката трябва. Мария, покажи ми му. С водичката трябва. С водичката! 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 Вихра, вземи въдичката и ловкай, айде. Къде ти е въдичката? Айде. И аз искам. А къде е на Вихра въдичката? Ето. Видя ли те лови, Вихра? Айде, давай ловкай с въдичката. Я виж, мамо, за кътия. Мамо, виха нови. Айде, лови ти поне с въдичката. Остави как ти да лови поне една риба с въдичката. Нали с въдичката, ме? Какво е това, Виха? Плува. Рибката. Риба. Няма риби в езерото. Сега се ги печеме. Айде, всичките запечени отиват.